Апетитни агнешки пържоли с картофи на фурна. Необходими са ни 8-9 пържоли, картофи 1 кг, бяло вино 200 мл, пресен чесън 3 стръка, 1 стрък пресен лук, 3 скитки чесън, сол, червен пипер, Джорджан, Риган и Магданус. Нарязваме пресния чесън и лука. Вкусяваме пържолите с сол и черен пипер. Запържваме чесъна, лука и пържолите. Заподливаме от всяка страна. Нарязваме картофите. В халанче счукваме скитките чесън заедно с поправките. Сол, риган, черен пипер и червен пипер. Добавяме бялото вино. След като поставим картофите при маслото да се запършат леко, ги заливаме с подправките. Посоляваме и поръсваме с джорджан. Поръсваме с магданоз. И печем на 200 градуса за 30 минути. Желая ви добър апетит!